после е лято. Каква ужасна скука! Помогнете ми, Финиас и Фърб. Вие сте моята надежда. Скучно ли ви е? Фърб, знам какво ще правим днес. Нека пълното партия да започне! Те няма да ви разочароват, нито пък Пери. Нов ден, ново приключение. Почерпете идеи. Всъщност очаквах по-голямо цопване. Чудно лято с Финиас и Фърб. Всеки ден от 12:50 по Disney Channel. Грета срещу тайнствените извънземни сили излиза на ринга. Има ли нещо за ядене? Но веднага след това, какво става, дами и господа? Смелият Хоми влиза в действие. С тези двамата трудно се печели. Бъдете готови! Благодаря, че ни спасихте, Хамстер и Гретел. Хамстер и Гретел. От понеделник до петък от 17:20 по Disney Channel. Зад всяко зайче стои една малка катеричка. Пригответе се за съвсем нови опашки. Епизоди. Киф от понеделник до петък от 16:20 по Disney Channel.